ръководството на Югославската компартия или Съюза на югославските комунисти. Това е, разбира се, ето го щаба на Тито. Това е печално известният военно престъпник или престъпник срещу българщината Светозар Вукманович Темпо, главният екзекутор на българщината в Македония в тези дни, кървави дни и нощи. Това са и Едвард Кардел и кой ли не от хората, които са били в ръководството на Югославската комунистическа партия. Там, за съжаление, има и българи с еничанска природа, като Лазар Колишевски, които правят списъците и изтребват този елит. В цялата... Разбира се, тези събития не са еднократни, не са само тези три дни. Те започват през есента на 44-та година с изтеглянето на българската армия. Кървавата Коледа, за която говорим, на 7, 8, 9, 45-та година, януари 45-та година. И разбира се, продължават с серия процеси. Тогава са избити най-ярките имена на българската интелигенция в Македония. Става дума и за братята, за Димитър Шкатов, неговия брат емигрира. Става дума за Китинчев, става дума за Димитър Гюзелов и за стотици други, които са с едни монтирани процеси. Но аз призовавам историците, специалисти по нова история в България и Македония и се надявам, че архивите ще дадат едно мощно рамо на това, на едно подобно начинание, тази тема да бъде осветлена, тъй като очевидно тя не е само непопуляризирана, но не е и достатъчно осветена. Говори се за 130 хиляди души, които са репресирани, за 23 хиляди души избити, а може би числата са още по-зловещи. Нека да покажем тази книга, която архивите издадоха за Македония. Това е за... на гръцки. На гръцки. Това също е много важно, тъй като ние не бива да забравяме българско издание, което нека ще да е разширено. Нека да покажем другата, господин Крайски. Това е за македонски. Има въпрос и том... За... То, точно за тази епоха. Тук има също документи, които са малко известни. И има още един том на архивите говоря. Това е за БКП и коментар на документите, където много добре по документален път се доказва ролята на коментарна и на... Съветския съюз в ония години, за налагането изобщо за създаването на този конфликт така на Балканите. Нация, македонска така наречената нация. Македонска нация, която е едно безумие и то дълго време подкрепено и от при нас. Разбира се. Тук съучастието на Българската комунистическа партия е много сериозно. И на Георги Димитров персонално е просто едно от най-черните петна в нашата история. Сега... Ние ще се върнем към списанието или всъщност може би да почнем с тематиката на списанието. Тя е много разнообразна. Аз ще помоля колегите да покажете някои кадри от последните броя, някои снимки. Да. Ето го самото списание. И то е точно на македонския въпрос. Китова могила. Вие всъщност осветлявате много широк периметър от познания. Списанието искам да отбележа нещо много важно. Се списва точно по-будителски, по-възрожденски, тъй като никой от авторите, никой от редколегията не получава пари. То се списва на обществени начала, изработва се на обществени начала като оформление. Подпомагат ни, трябва да благодаря на печатарите в България, които, те са най-будната част на работската класа, както се казваше едно време. Намират начин да го отпечатат в най-добър вид, при най-добри условия за една такава неправителствена организация, която ръководих преди да взема поста в архивите. Трябва да ви кажа, че съвсем не страдаме от липса на материали. Тъй като списанието доби така авторитет в средите на колегите историци и те с готовност ни предлагат свои материали. Стремим се да покажем най-новите неща в областта на археологията, откритията от лятото. Същевременно предлагаме неща, които са спорни, тези, различни мнения. Занимава списанието и с старите карти. Аз виждам, много наши гости на част по България. Да, почти всичките. И Наско Урачев, и Божидар Димитров, всички, и, който е водещ преди мен, Валентин Плетньов. Много хора. Всички, които са участвали в вашето предаване, по някакъв начин са писали тук или ще пишат. Имаме включително и от чужбина автори. Да. Имаме от Канада един млад човек, който е инженер, но се занимава с фалеристика, с медалите, като любител и цяла рубрика, няколко поредни броя разви. Сега ще предстои на Димитър Георгиев от Нью-Йорк да излезе една статия, която е свързана с арменски геноцид, но от гледна точка на американските архиви и на отношенията на
американските власти в Сената по отношение на случващото се тогава. Тук е Иля Прокопов с монетите. Всеки може да намери нещо интересно. Идеята е в следващите така броеве през следващата година да разшириме обхвата, да има и балканска история, защо не е и европейска. Да. Имаме определена подкрепа и кръг будител с писанието вече навлезе и в една фаза, в която проявява сериозни инициативи, както беше участието му в изработването на закона за културното наследство, борбата да се промени, да не излезе в този вид, който излезе. Да. Една друга наша инициатива, която сега набира сили, тя е съвместна с Съюза на народните читалища, това е възстановяването на една църква в Кърклеси или в Лозенград. Лозенград, да. Значи след Одрин, където българската държава успя да възстанови две църкви. Ние преди малко мисля, че видяхме снимки, пак ще помоля колегите да ги покажат. И тук ето, съм донесъл. Ето, всъщност и тези хубави постери, как да ги нарека. Всичко стана съвсем случайно там. Тук има цяла статия в брой... Да. В будител има... Юлския, или... Не, декемврийския брой, мисля, че беше. Да, в последния брой. Последния брой. Ето го Лозенград, как е изглеждал във времето, когато е бил български град. Да, и в центъра е тази църква. В центъра на снимката. Интересно е, че тя е открита от студенти. Всека година там се провежда един университет летен. Професор Валерия Фолго води. Да, да. И когато разпитвах... Колегите от Благоевград също... Да, от Благоевград също така участват. Да. Когато разпитвах какво са намерили, казаха, бе, минахме на едно място, има майче българска църква, така се говори. И взехме да разравяме нещата, получих снимки. Отиде и архитект Китов, който възстанови църквите в Одрин. Върна се, вика, бе, това е сграда, майче не е църква, нещо. Което някакси така ме предизвика да продължа да рова. И се оказа, че в и снимка мога да ви покажа, се оказа, че българина, но тук няма да се види, достатъчно не, ще там, видя, където да, е в, под самия покрив, тя е преправена по някакъв начин, но то е очевидно, че... Не, там е изписан, са изписани инициалите на Христос. И това окончателно ме убеди, че това е църквата, една от църквите в Лозенград. Да, да. Започнахме да ровиме в архива на екзархията и излязаха нещата съвсем реално. Намери се и книгата, намериха се и документи, свързани с църквата, площа. Тя е изградена на... един терен от 3 декара, като е предвидено да се строи друга до нея. Сигурно имало училище, или може би даже две училища. Както... Долният етаж е бил практис, да. А горният етаж на сградата е било училище с 2 стаи. И тук се роди една хипотеза, която вече така има достатъчно доказателства подкрепена. Църквата е строена някъде в 60-те години, 1860-те и малко след нея. Да. Преди създаването на екзархията. И е по-скоро е тръгнала като църква, свързана с унията, като да, логично, униятска. Да. 60-те години, точно. Когато така, група свещеници, начало с свещеник Соколов, искат да... да просъществува самостоятелната българска църква при цялата тая борба, която се води с Цариградската патриаршия, с руските сили. Те казват, да, добре, но ние отиваме при папата. И има един такъв момент, около 10 години преди създаването... Да, групата на Драган Цанков, Йосиф Соколски. Точно, да, да. На Йосиф Соколски. Когато в този район се създават много църкви, които са Вие с познавате книгите православие. На господин Панайот Маджаров, той е бил да, наш гост. Да, един да. Скромен човек, който обаче издели всички свещеници. Книга. Да, да, просто... Книгата му е много хубава. Още там беднес... извадихме също много данни, които ни касаят. И в момента Държавна агенция архиви работи по два сериозни проекта в тази посока. Единият проект е продължение на това, което се работи две години с издирването документите на бежанците и другия проект е
Искаме да направим една карта, на която да маркираме селищата в Одринската.